Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как да си направите магически кръг, ето така, или Magic Ring на английски. Аз сега ще го разплета и ще започнем наново. Ще ви покажа варианта, който за мен е по-добър за започване с плюшена прежда точно. Започваме с едно възелче и две синджир бримки. Една, две. Като в първата, не тази тук, това е първата. В първата правим 6 ниски пълнежа. Едно, пак в същата бримка. Две, три, пак в същата, като завъртам 4, 5, 6. И готово, нашето магическо кръгче е готово. Имаме си 6 ниски пълнежа в кръг. Това за мен е най-лесният вариант. Ако искате, ще ви покажа и другия вариант, но за мен лично с плюшена прежда това е най-добрият вариант за започване, защото при другия, при самото издърпване, за да се получи кръгчето, може преждата да се скъса. Ако искате, пишете в коментарите, ще ви покажа и другия вариант. Ето виждате, ализе велото, няма никакъв проблем при разплитането, ако нещо сте объркали, затова винаги я препоръчвам за начинаещи. Последвайте ме за още видеа, харесайте това видео.